Мислих си по пътя. Ох, какво ли да му разкажа? Дали да му кажа, че а, съм била на някакви медитации, на мълчание пет дни с някакви гута. Това сега ще ми го разкажеш със сигурност. А, добре, за този ми експириенс. Единия беше на Рила а, дойде някакъв го... Гу... Не, някакъв, добре, ще му кажем. Шри, Шри, Рави, Шанкар. той е много популярен. И Но това някак... беше преди 5-6 години. Тогава не беше толкова популярен. И въпреки това имаше 800 човека от Франция, Испания, Италия, бух, от навсякъде. Та идеята беше 7 дни мълчание. Ама мълчание без телефон, без да гледаш телевизия, без да рисуваш, без да четеш книга, без да говориш естествено, без да правиш знаци на човека до тебе. Може ли да се поглеждаш с тези хора? Можеш. Може да се усмихвате, може да се гушкате. It's cool. <laughs> Човек, това звучи много добро. Човек, на, на трети, не, на петия ден не си представяш, че пак ще поговориш. Казваш си, Боже, колко излишни неща правя и говоря аз в живота си, колко си хъбил от енергията да говоря толкова излишни неща. После ти е гадно да поговориш. Това малко като замърсяване на цялото ти това усещане за себе си. И е... изведнъж казваш тази дума, която се разбира от хиляди хора по различен начин. Объркано е толкова много всичко с възприятията на другите към тебе. Въобще! да, да. След седмия ден се чувстваш толкова чист. Толкова не ти се поглежда нито телевизия, нито телефон. Ма нищо не ти се говори. Добре, е, чакай сега да видим дали съм разбрал да. правилно. Той е пич, ви взема пари да ви събере и се да не, си играете на Не, много неща правим. Ама, а Аз да просто да казвам. Без да говорим, да.

Не, не беше много вкусно. Не знам как, не го поеха, но беше адски вкусно. И след това, това имаме... не можеш да го кажеш, че е вкусно. Нико, само не само кима. Мислиш си го <сълт> след, след, това, отиваш и имаш такъв труд, който е без да се плаща. Забравих как беше думата на, инди... на хинду. Просто имаш труд, с който помагаш без да очакваш нещо да ти се върне. Разтриваш, примерно, гурото. Не, миещини. ни. По-зле. миещини. Управяш цялата кухня за, 8, за 800 човека. Това Всички вече чести... ми прилича на култ, само да ти кажа. Гледал И... съм документалка по Netflix точно за да. такива случаи. Да, да, да. А, за още ли? Ми, култ. Да, Ошо е доста готин според мен. Баси готиния култ. Аз бих участвала. Но, а, да, и това правиш. този труд, който го даваш, се но служиш, бе. Служиш е думата. Служиш. Бързо прекъсване на разговора ми с Лиляна, скъпи приятели, за да ви напомня. Ако това, което гледате ви харесва, може да подкрепите и да поощрите моите усилия за качество в интернет, посредством абонамент за канала, разбира се и една камбанка, колкото по-скоро изгледате новото видео, толкова по-скоро ще може то да бъде препоръчано на повече хора. Така че консумирайте бързо, когато се публикува нещо в канала ми. Благодаря! Медитираш, правиш упражнения и слушаш лекции за храна. За всеки ден има различен учител, който ти изнася различна лекция. Това правиш 7 дни и си лягаш, спиш си разходки в... Може да се разхождаш сам или с който и да е, но без да си говорите. И това е седем дни мълчиш. Това ще правят ли си? пак в София? Ми надявам се. Не, те в София не са го правили. А къде е това? В Рила, в планината. Е, да, да има смисъл в България. А, в България със сигурност. Мале, моля да изпрати ми мис... линк, ще това прати. ще го направя. Чакам го, чакам го, знаеш колко време. Задължително, да не забравиш. Знаеш е колко е, е хубаво? Хубаво, Далеч не е това, което си представям. Много ще ти е трудно. Много ще ми е гадно. Много яко. Еми, виж нещо подобно и живях в Survivor. Смисъл, там говорят, но. Колкото на не, малко без нищо. В и... смисъл, а, ти два чеш, месеца. Да говориш ли, по принцип? Не, просто мразя бездействието. Аз... Ако там не се бездейства, да? ще съм щастлив. Ако Оха, той има вършиш много неща. време, е така се по цял Има ли? Не, при вас. Еми да. При вас да, имаш. При да. нас не имаме програма, в която се измараш доста. Ти ставаш 6.45. и 45. И то е лошо. Е, ясно, ошо, е, шри, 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 лав... шри, лаври, Той... той, ти... той... в хубав глас има. Наш как те води през тази направо... а, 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 идва с някакви камиони с чини и само и само вие не, не, да работите? Не, не, Ние на... след закуска се чистим. Това е. След закуска просто се чистим всички. Между другото, който не иска, не го прави. Но по принцип трябва да, трябва да има този труд, в който част от, как да кажа, от духовното ти, да се, малко да се, да ти спадне егото, малко да се притъпиш към... И ако някой каже нещо, какво става? Ми... Много хора... Някой друг го... ще му каже, мога да е педал. Са... Да. Много хора са... Аз аз казвах първите два дни съм така, о, извинявай, или пък, о, извинете, или, о, много ме боли това, много ме боли това. Постоянно казвах неща и си викам, на шести ден въобще не се сещаш да ги казваш. Ти просто ги усещаш като някакъв импулс в ти и си отиват. А толкова по-бързо си отива всякаква болешка или нещо, под което се оплакваш, без да оказваш. За секунди, човек. А като го кажеш, докато мисълта ти изтрие това, което си казал, докато фу, ти оттекне това е хубаво, това мина толкова повече време, че сам си удължаваш каквато и да е гоня. Това е ужасно впечатляващо. <си> много искам да го направя, наистина. Да, много е хубаво. Падам си по такива много извръщения. Е да. чисто извращение. А те Добре. са от 800 човека е съвсем нормални бизнесмени, всякакви хора. Просто тя там тотално да се занулят. А има ли български популярни личности? Или... Политици. Аз не му... А... Спирам с тия политици, да. Спирам. Е, бойчето беше там. Да. И той мълча. Бойчето толкова хубаво Не, никой. Никой не видях. То, като ти ще тази за медитация, свиждаш човека да тя ти знаеш колко са 800 човека. Почти никой не видях. So, всеки ден виждах различни хора. Не, никой познат. Добре, изводът какъв е? Ами... От тези 7 дни. А, от тези 7 дни? Ами... Много неща, само те са такива, седно все едно ги осъзнаваш, оставаш ги в себе си да се отложат. Не е някакво нещо като конкретна мисъл. Но все пак е наистина, че колкото повече говориш, толкова повече остаряваш. Това е топ, топ нещо, което научих. Колкото по-малко говориш, толкова по-малко -по -по хабиш енергията, която реално ти е много важна за осъществяване на цели, на това да си силен като присъствие дори. Много по-малко ти се, ти се изхъбява дори лъчезърността, всяка, всичките думи, това, което аз ти давам в момента с разговора и ти, което ми даваш на мен с говоренето, е една енергия, която няма да ни... Няма, няма с какво да се купи човек. Това е ужасно, ужасно ценно нещо, което си раздаваме постоянно с говоренето, но no. въобще не го осъзнаваме. И го да, хубиме и така. Изводът е просто да После, мислим малко по... преди да говорим. Да, мис... Ако не можем, мислиш, купаем. Не, говори по-малко. Говори по-малко. <сък> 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 така поне можеш да замаскираш е. представите, че Сигурно. не си прост. И това, и да не се хабиш поне. <сък> <сък> да, абсолютно.